Ще започна с една закуска. Закуска, която се беше поднесена в едно чуждо посолство. Когато чуя закуска, аз се сещам, че след закуска в чуждо посолство винаги следват гладни години. Така беше 89-90-та. Но се сещам веднага за една картина. Като чух закуска и се сетих за закуска на тревата на Едуард Мане. В това време обаче, не щеш ли, изданието Флагман на своя сайт извади уникална снимка. Уникална снимка, нека да я видим. Вижте как на бургаския плаж Херо Мустафа даде пример на българските първинута. И тук е показано как посланичката на САЩ, Съединените щати на Америка, е някъде на бургаския плаж по Бански. Тоест, почти като в картина на Мане. Едуард Мане е художник-импресионист, 19 век. Но сега, може би ще видим, колегите ще покажат и тази картина, за която се сега. Ето я, това е закуска на тревата от Едуард Мане. Виждате, гола жена и двама много добре облечени господа. И още една девойка, която е полугола, но не е съвсем съблечена. Това е закуска на тревата. А каква е била закуската в Американското посолство? Могат да кажат само тези четирима участници в тази закуска от българска страна. Ето ги виждате, Калоян Икономов от ПП, от Промяната. Даниел Митов от ГЕРБ, Кристиан Вигенин от БСП и Христо Иванов от ДБ. Това са били поканените български политици, които са обкръжили. Те са били насядали, така ако можем фигуративно да покажем, около Херо Мустафа, така както Едуард Мане нарисувал тия господа, там са само двама, тук са четирима. Няма голямо значение това. Е, тук са само двама, но са поканени на закуска. Това е важното, да си поканен на закуска. Дали и да има какво да се закусва, разбира се. Надявам се, че са хапнали тези четирима господа, Калоян, Христо Иванов, Кристиан Вигенин, Даниел Митов. По-важното е, че веднага след това започнаха консултациите, още същия ден, може би час след тази закуска, започнаха консултациите при президента Радев. И там стана ясно, че правителство ще се направи. Не е толкова утопична тази идея, не е толкова изхабен този парламент, както се опитват някои да кажат, ами можело да се състави правителство, можело да се направят и компромиси. Това означава, че в Американското посолство всъщност посланичката или там, който е новия политически секретар, както всъщност представиха повода за закуската, и им е казал ясно, вижте какво сядате сега и правите правителство. Никакви избори. Защото при такива избори ще вземат да влезат някакви проруски партии, ще се разбъркат картите. За нас това е абсолютно неприемливо. За нас означава за Вашингтон. Неприемливо, тъй като вие сте вече фронт срещу Русия. Вие сте включени в Триморската конфигурация и никакви размърдвания, размествания в момента на политическите пластове не са приемливи за ръководството в Вашингтон. Така че сядайте си на задните части, сдобрявайте се, престанете с претенциите и направете някакво правителство, което има за цел да доведе войната на САЩ срещу Русия до успешен край за този, който победи по-силния. След малко ще ви кажа кой ще победи, но това чак на края на коментара ми. Сещам се обаче, аз като стане дума за закуска, освен за картината на Мане, се сещам и за една друга закуска. Тя беше през 89-та година. Френският президент Митеран дойде в България и покани. Ето виждате от дясно наляво Йордан Радичков, Светлин Русев, Копринка Червенкова, самия Митеран, Блага Димитрова и след нея вече не мога добре да различа и Радой Ралин,
които бяха и Жельо Желев, разбира се, които бяха поканени на тази закуска в Френското посолство. Това е 89-та година, преди да падне Тодор Живков. И през тази закуска се реши след това управлението на България. Това така нареченото СДС. Само, че дойде 90-та следващата година и тогава имаше Луканова зима. Аз спомням, че имаше купони за кисело мляко и хляб. И си викам сега, след тази закуска в Американското посолство, да не дойде пак купон на зима, защото обикновено след такива закуски в чуждите посолства започват купоните, глада, недоимъка и високите цени. Много е вероятно това да стане, защото се очаква зима, в която цените на парно, ток, услуги, продукти ще скочат. Ще има българи, които няма да могат да си плащат сметките. Ще има недоимък, ще има просто един не кризисен, както го наричат, период, а буквално един мизерстващ период за голяма част от българите. И няма да може никой да оправдае това с световното положение, с международното положение, с военни действия тук и там, или пък с нещо друго, което е космическо. Тъй като причината за всички тези повишения на цените, бъдещото поскъпване на стоките, е в световната върхушка, която вече от няколко години разиграва този сценарий с различни варианти. COVID, затваряне на държави, ликвидиране на икономики, рухване на икономики, срутване на средната класа и все по големи маси от обеднели хора и все по-малко обогатяващи се хора. Това е целта на цялото упражнение. И това упражнение сега продължава. Под формата на, ето виждате ли, има война и затова имало инфлация. Между другото, с инфлацията с този термин си играе, защото инфлация означава печатане на пари, които нямат покритие с стоки и услуги. Така пише в учебника по икономика. Само, че Българската банка не може да печата пари, тъй като сме във валутен борд от 97-ма година. Така, че тук да се говори за инфлация просто нелепо. Но коментаторите, икономистите, всичколозите, които се изреждат по студията, продължават да пеят тази песен, как има световна инфлация и ние не можем да избегнем от тази тенденция и също от нас ще трябва да се очаква това. Тоест, световният сценарий Европа да бъде разорена върви по един много добре определен план. Тъй като в същото време Щатите водят война с Руската федерация на територията на Украина. Това е войната между САЩ и върхушката, даже наднационалната върхушка, която управлява САЩ, срещу Русия, която е война на живот и смърт, която война е война, след която света наистина ще бъде променен. Говорил съм много пъти за това, коментирал съм го десетки пъти в това студио. Това може да бъде неясно само на тези, които живеят в някакъв друг свят. Света ще се пренареди. Америка започва да губи влияние, но в последната фаза, когато губи влияние, тя, както се казва, змията хапе най-силно. Тя тогава ще иска всички европейски държави, особено пък балканските, където сме ние, да бъдат абсолютно подчинени, да няма никакви размествания, никакви избори, никакви нови партии, никакви такива патриотични, националистически и прочие формации, тъй като България им трябва като част от този фронт. Този фронт, който трябва да стегне обръча около Русия и да я омаломощава постепенно месеци, може би години наред. Затова се готвят в САЩ. Но тъй като това няма да успее, в един момент те ще изоставят и Европа, и Балканите, без да им пука какво ще се случи тук, без да им пука какво върху нас може да се стовари.
но използвайки ни като пушечно месо и фронтова линия. Още пред 14-та година аз дигнах лозунга НАТО. Не ни въвличайте в война с Русия. Помните го това. Който го помни, който не, ще го припомням. 2014 година. Преди 8 години. Издигнах този лозунг и виждате колко той е актуален сега. Сега много хора повтарят мои думи, мои тези, мои изказвания буквално и послания от преди години. Е, разбира се, не се позовават, че и са, но ги повтарят, което означава, че са били верни. Чувам тия дни Борисов някъде при тези свои обиколки, които той смята, че са много така народополезни, обяснява как България изнасяла полуфабрикати и суровини. Абе, Бойко, аз това го говоря от 20 години. Пиша го, говоря го, правя го на политическа идеология. Превръщам го в плана Сидоров, който каза, че трябва да се спре колониалното робство, защото България е територия, която изнася суровини, а преди изнасяше машини, електроника, химия и стоки с надбавена стойност. Сега наистина изнасят дървесина, жито, злато, което го даваме на Dundee Precious, благодарение на Борисов и неговото управление и на предишни управления, срещу 1%, процент и нещо, концесионна такса, и е най-ограбваната държава в Европа. Тези открития, които сега ги прави Борисов, наистина са потресаващи, защото това е все едно да се събудиш и да откриеш, че небето е синьо, а тревата зелена. Да, днес много политици и бивши държавници и настоящи повтарят неща, които съм казал през годините. Тук даже не визирам само Възраждане, за което съм говорил много пъти, което повтарят изцяло всички тези на Атака, но без да казват, че са на Атака. Тук говоря дори за такива партии като ДБ, Христо Иванов. Еми тук на значката, която е на ревера ми, уважаеми зрители, пише да си върнем България. Това е логото на Атака, което съм го регистрирал в Софийски градски съд през 2005 година. Е, тук преди година-две, изведнъж ДБ, ДСБ, ДБ и така нататък, решиха да изварят това лого и даже не се засрамиха, че крадат вече регистрирано в съд партийно лого. Въобще не им пука. Плагиати, бракунери, това са политически бракунери, но въпросът е, че те повтарят нашите тези на Атака. Което означава, че с цялото ни битие в политиката, присъствие и идеи, не само не са били на празни, ами са били най-верните от всички политически идеи.